Не можахме да гледаме квалификациите, не можаха да видят зрителите цялостното състезание на ансамблите, но явно много са бъркали, тъй като са доста назад в класирането украински ансамбъл. Алия Гараева ще вземе ли тя медал, след като Горбанова, нейната сънародничка, спечели отличие от шампионата на топка? Нека да видим. Влиза с трети резултат от квалификациите Гараева. Тук имаше леко заплитане на лентата и падна от пируета. Би трябвало да се намали стойността на тази трудност. Ето тук също им допусна втора грешка. Не би трябвало да зачитат този пирует. При изпълнение на пируетите, ротацията трябва да през цялото време да бъде изпълнена на полупалец от гимнастичката. В момента, в който тя постави пета, пируета спира да се брои. Т.е. колкото се е завъртяла до поставянето на петапа, толкова се зачита от съдиите. Тази малка подробност за не толкова запознатите и вътре в спорта зрители.